Чавдаре, дай вода, че е горещо, ама поспри къде пак търчиш. Крак подви да ти кажа нещо, чувай думите да ми следиш. Никога не съм те чувал, Диано, речи де какво те разтревожи. Очи искрят, думаш припряно, жарко е, ти що сукмана сложи. Бързаш се, чакай поседни, ами промени иде да правим. Пролета преди да наближи, главата удая ще си оправи. Рекох, важно е то чак до година, време има до ордера с пролети. Отивам да полея, че от жари на реколтата ни тяла ще се умори. А за какво ти думам пък ти? Душе ти се дел, що се вълнувам? Не дей мъчи се, ходи сега работи, а пък подире пак ще ти хортувам. Речи сега, какво не ти разбрах? Още от зарана мисъл ми не трае, жар на ме гнева, тъй не посмях болешката да питам аз каква е. Ами то чавдаре, не ми е болестта. По този път минавали съм мнозина, а главата отдаена и слънчева е тя. Рекох ти, ще ни е нужда до година. Вътре, Диано, що ти слънце трябва, още преди изгрев за рана излизаш. Рано се ставаш, работа те грабва, още тала по-тъмно чак се влизаш. Да, така беше, но рекох ти промяна. На зени чака, ако съдбата е решила. Ама де ти гледаш, виж ми сукмана, че защо мислиш, тъй съм го ушила. Ах, Мари Диано, що сега хортуваш? Като че да чувам, ще добием рожба. Аз ще ставам татко, това ли думаш? Мале, радост вече и при нас дохожда.